написал рибния буквар? Кирил Методий. Как се казвате? Макар. Владимир. Как се казвате? Андрей. Здравомир. Ако ми отговорите правилно на 2 от 4 въпроса, печелите безплатен абонамент за приложението Пищов. Вие подготвяте ли се правилно за тестове? Не, аз приписах. Преписваш? Да. Евска. Добре, надявам се, че Пищов ще ми помогне. Кой е авторът на Евгений Онегин? Пушкин. Добре. Колко прави ъгли има квадрат? 4. Правилен отговор. Кога е освобождението на България? 1878 на 3 марта. Добре. Кой е написал рибния буквар? Кирил Методий. Петър Бероне. Кой е авторът на Бай Ганю? Алеко Константинов. Правилен отговор. Кой е написал история само на българска? Пак той. Кирил и Методий са двама отделни братя. Добре. Паисий Хилендарски е. Коя е столицата на Норвегия? Осло. Правилен отговор. Коя е формулата за Питагоровата теорема? А на квадрат плюс Б на квадрат е равно на С на квадрат. Точно така. Добре, момчета, представихте се отлично. Печелите безплатен абонамент за приложението Пищов. Страхотни бяхте, момчета. Благодаря, че ми отговорихте. Печелите се безплатния абонамент на Пищов. Имате ли на идея какво е това? Името подсказва. За училище да се подготвяме по-добре за тест. Добре. И аз предполагам помощ за училище. Добре, точно така. Коментирайте какви да бъдат следващите въпроси.